Имаш късмет. И не трябва да казваш какво е. Така. Аз съм. Кой е първият ми клип? Как се казва? Първият ми клип. Не казвам. Първият ти канал или първият? Клип. Как се казва? Давай по-бързо. Нещо за Майнкрафт. Но, Майнкрафт? Кажи. Не. Майнкрафт Survival епизод 1. Разбира си, ръце. Чакай си да те пълна. Добре. Нас се избърши с това чудо се избърши ръцете. Върши по-бързо. Сега това ще ми го Давай. Какво прави Томата на рождения ден, когато взе гол плакат на жена? Какво? Какво прави Томата, братет ми, На кой е рожден ден? твоя, Почна да се смее. когато видя гол плакат на жена? Почна да се смее. Почна да я опипва и да... Как ще опитва плакат? Да, опипваше. Избирам си яйце. Чакай! Ама не толкова си... Жестоко! Да, много благодаря. Виж какво